200 лева. Доста различно. Аз може ли да не съм снимала нищо от хотелите? Не знам, в момента снимаш. В момента снимам, ама ми беше изчезнало това. Ако не ти е мигало червено... Не ми мигаше. Не може и да не си снимала. Виолето. Виж тук какво е красиво. Тук. Пада на сняг. Наближаваме Шкембеджийницата. Да. На връщане да спреме 4 Да, бе, да. И аз така си мисля, на връщане да спрем. Не, че вкъщи няма. Да, бе. Тук е по-готино, отколкото е на магистралата обаче. Тук е по-заснежен. По-заснежено и грее слънце, не е заледено. То на магистралата не беше заледено, но понеже е усойно и мокро и е много такова. Ма и тук си е мокро. Да, ама тук си е мокро, пък на магистралата не си сигурен дали не Дали да. лед. Тук